В Русе са проверени 54 сигнала, като при 47 от тях не са установени данни за риск. В 7 от случаите обаче са приложени мерки за защита. 5 от случаите са свързани с превенция, като 4 са свързани с превенция на изоставянето на ниво родилен дом и един от случаите е свързан с влошени семейни взаимоотношения. 2 деца са настанени също в професионални приемни семейства поради заявено категорично нежелание на майките да се грижат за децата си, въпреки предложената подкрепа. По 2 случая децата и семействата са насочени съответно в единия ползване на услуга звено майка и бебе, а в другия ползване услуга център обществена подкрепа. От дирекцията в Бяла са проверили 22 сигнала, от които 20 са с приключена оценка. Предприети са мерки в 5 нови случая. Подкрепа семейна среда в 3 от случаите и в 2 от случаите с настаняване на дете в професионално приемно семейство, предвид нагласата, нежеланието на родителя да полага грижи за детето. Сигналите, свързани с действащите случаи, са с приложена мярка по член 23 от Закона за закрила на детето, подкрепа в семейна среда. През този период 7 деца са насочени за ползване на социална услуга. По 5 от сигналите в Бяла не се работи, тъй като проверката по тях не е установила данни за риск за децата.